Хайде, че стопа ни чака! Намери къде да ми снимаш точно. Здравейте, в момента сме в село Лешниково и след малко ще си направим табелки за утрешното ни стоп пътуване. Както виждате, Лъчезар се вълнува. Да. Ето ги табелките, които ще разработим сега. Упси! Преселата за домати. Да. Общо взето, идеята е да имате табелка, защото така ще ви вземат по-бързо. За по-голяма атракция може да използвате някое движение или движение. Да, ето както виждате, тук вече имаме един човек, който ни обяснява. Не си мисля, че сме ходили в тези села. Ние дори не ги знаем. Това просто са табелки от соца, които ще претворим, защото гърбът им е чудесен и чист. И вече започваме. Само да кажем, че на идване общо взето не ни се получи стопа толкова добре, колкото предишния път. Всъщност намерихме си хора, които буквално ни закараха до село Лешниково. Благодарим ви! Това са роднините на Лъчезар. Рушка, Момчил, Александра, Коцето, благодарим ви. И техния багаж. И техния багаж, да. Всъщност Лъчезар беше в багажника. Но всичко е законно. Не бях в багажника, всъщност седях на 6-та седалка, която се намираше... В багажника. Не си беше нормална седалка. В багажника. Добре, ами започваме. Като някакъв доселен влогър. Багажника. Село Гледка ще бъде претворено. Никаква идея няма къде. Не го знаеш. Аз или ти ще пиша? Всъщност да, предаваме щафетата на Светлана. Добре. Синята ли? С малко ми се да взема, малко ме родия, така да съм... Бяло ви дадах, пък това не е бяло. Не, идеално е, дядо. Ползваме друго. Примерно, така ли да бъде? Важното е да се вижда цвета, дядо. Да, това е ако... Прецени си колко букви са. Да, по-хубаво. Виж колко букви ще ти трябват. Мисля, че ще ми стигне. Добре, нека видим, нека надникнат на травмата на Твореца. Общо взето, моите табели никога не са така красиви, както Лъчезар ги иска. Всъщност са прекрасни. Да. Просто са твърде творчески, за да се четат от движение. Така по-добре ли се справя? О, да, определен. За всички, които не знаят, творците са левичери. Така. И Това е много правилно. също. Както серийните убийци, да. Не. Това е много относително. Значи тази табелка ще я нося аз утре, пък Лъчезар ще я спира. Всеки си има дейност в стопа. Ето ни в края на табелата. Ето му този момчет. След хиляди яки разговори относно пътуването. Ето. Имаме невероятно предложение за Уха! табели. Какво пише на тях? Началник, ай това е! Леле. Гледай ти. За ръкавите. Да се сложиш на ръкава. Супер, мисля, че това ще... Това са стари социалистически похвати за спиране на стоп. Ако има табела и СОС... Началник пункт. Началник пункт на ръкава. Ау. Страхотно е. Така. София почти се появи на табелката. Появи се вече, просто трябва да се оформи. Нещо друго да кажем за стопа, което е важно. Важно е да не се шматкате в големите жеги по яките магистрали, да си решите да си харесате едно място и до там. И стоите и чакате. Защото ние видяхме ни 100 пъти
като пътувахме сега, вчера. И така доста път бяха извървели, за което Евала, обаче това е много изморяващо и не особено практично. И по-точно ние самите извървяхме много ние се търсихме дълъг път, място. когато се озовахме първи път край Пловдив. Да, понеже объркахме леко пътя. Хубаво е да имате някаква карта. Не сме объркали пътя, слязохме твърде рано. Хубаво е да се види къде искате да слезете, да знаете маршрута си, т.е. да имате карта под ръка. Както... Да, И... София. Сега ще сложа една усмивка. Вижда ли се отдалече? Така. Това е нашата карта, която си носим, когато пътуваме на стоп. Не, че имаме кой знае колко пътувания. Но в момента сме ето тук. Картата е само на поне 10 години, така че липсват половината. Да, има тук, вижте, тази магистрала още не е построена по карта, а е в ремонт. Както е магистрала Марица липсва. Да. В момента сме в село Лешниково, което се намира в близост до Харманли, Хасково. Това са най-близките точки. Пътуването ни, ето както виждате, каква яка табела е сложил Лъчезар. Трябва да стигнем, т.е. утре. Тръгваме от Лешниково с кола до Харманли. Оттам стопираме по възможност за София, но първа точка край Пловдив, отклонението, което е за магистрала Тракия. По Тракия вече сме за София. Тоест, целта ни е или от един път, или от два пъти, по възможност от един път. По-си е интересно, когато има повече хора. Да. Така че, хора, очакваме ви, дано да сте супер заредени, да можем да си говорим. Значи в момента сме в Харманли и току-що една готина патрулка спря пред нас. Имаше хора, които искаха да ни вземат, но заради яката патрулка не ни взеха. Вероятно. Така, надяваме се да се справим и патрулките да ни съдействат. Така че, мили хора, въобще да не ви пука, че има полиция около нас, всичко е наред, в закона сме, така че спирайте. Патрулката тръгна! Не, човек, тръгна точно след нас. Не, човек. Нещо да кажеш по въпроса? Ето. Може да се върнем на нашето място? Не, тук е идеално. Тук ли е точно за заведение? Не, аре се върнем. Мисля, тук е идеално. И къде ще спре? Добре, яката патрулка си тръгна. София, бе! А ние се намираме край Хасково. Това е новият ми танц. О, кола! Моля ми се! Вземем позиции! Къде? Видя кола. Отком! Тир, пази се! Скри камерата! Добре. Ние искаме да разбием стереотипа, че тировете... Пази се, бе, пази се! Понеже много хора казват, че тировете не спират. Хайде да опитаме. Ние пък сме си пожелали един супер як тир. Напред! До Пловдив, моля ви се! И така, вече сме пред портите на София. Видяхме един поп да стопира преди малко. Каза се свещеник. Внимавай! Един много мил човек от Харманли ни качи, т.е. той е родом от Харманли, но ни качи край Хасково с
с своя камион, един хубав тир и ни изкара чак до София, където ни остави малко преди околовръстното, за да не ходим чак до Еленци. И смятаме... В момента е 2 часа някъде. Да, вероятно. Сравнително бързо се движим. Да. И сега ще пробваме да достопираме до самия град, някъде някоя метростанция, нещо. Туюнуй. Лечи си от севера обаче. И така. Казвам само магистралата. Каза ми Светлана. Ще кажеш за патрулките. Твърде много полиция видяхме. Навсякъде. Не беше толкова много. Да, Светлана малко преувеличава. 2 коли само сме видели, айде сега. Патрулка така се опита да ни саботира стопа, но така да кажем, че бяха по-позитивно настроени към нас. Другата патрулка не ни взе. Значи искам да кажа, че ние сме жители на държава и полицията трябва да се грижи и за нас. Много претенции нещо станаха към полицията. Някакъв свободна кола. Така. Много ви благодарим, че всичко беше наред и ни попречихте. Всичко е наред, така че продължаваме напред. Айде!